Здравейте! Управата на Видеоклип БГ. Защо стана така, че след като пуснах няколко дози мои клипове с линкове от YouTube при вас, ми изтриха основния най-голям профил, над 2000 поста, в YouTube. Кои са тия доносници, докладчици или връзка между... Май всичко е верижно. И толкова ли съм опасна? Аз не изкарвам пари, както правят в TikTok. Защо когато някакъв профил в YouTube, например, то точно там стават мастиите, защото там нашите поетеси и чалгарки имат връзки, защо точно там като пусна и като направя голям профил, и веднага след това се намери повод да се изтрие. Но този път съвпадна с моето присъствие при вас. Аз не мога да ви дира сметка, нито на вас, нито на YouTube. Сайтовите са ваши, не са мои. Но няма логика. Освен една сметкаджийска история, завист, злоба на определени хора. И едва ли са политици? Политиците не им до мен. Пък аз нямам мои клипови срещу политиците. Мои клипови. Интернетът е пълен с такива, но не са мои. А песни, композиции, свирене, мои стихове. Какво пречи това? То не е на политическа основа. Защо? Не е на чалгарска даже, защото аз чалга не пея. Каква е тая злоба, завист? Каква е тая България? Добре ли, какво искате? Да спрете... Не вие конкретно. Не вие. Поначало... Просто нямам думи. Не. Аз не пуша цигари, да изпуша една цигаря да ми мине. Нито пък пия студена вода. Но и нагоре гледа. Наближило е. Нещо ще става. Цялата България отива... Знаете къде. Народа помежду си се самоизяжда. Няма да стане така. Така народ и държава няма да има.